Фонтанът пред Народния театър. Любимо място за отдих както на софиянци, така и на чужденците, които посещават столицата. А снимка с статуята във фонтана пред театъра просто е задължителна. Но знаем ли каква е историята на скулптурата? За едни грациозната девойка е балерина, за други гимнастичка. Така като гледам, може би гимнастичка. Мисля, че балерина беше. Беше на реставрация, доколкото знам. Една гимнастичка, която е изобразила. Със сигурност знам, че е балерина. Със сигурност, но не съвсем. Това е една гимнастичка и всъщност тя е подарена на Олимпийския международен комитет. Алекс е прав. Статуята е дело на скулптора Георги Чапканов и изобразява гимнастичка. Преди повече от две десетилетия оригиналът, който е с обръч в ръка, е подарен на тогавашния председател на Международния олимпийски комитет. Оригиналната статуя става първият експонат, изложен в музея на новата централа на Олимпийския комитет в Лозана. Нейно копие, но без обръч, е поставено във фонтана пред Народния театър. През пролета статуята бе съборена при нелеп инцидент, но след 6-месечна реставрация гимнастичката отново е на своя пиедестал, устремена към съвършенството.